Добър ден! Гледате новините на канал 3 на 22 юли понеделник. Аз съм Марияна Турманова. Проверки в НАП заради хакерската атака. От Комисията за защита на личните данни вече съобщиха, че агенцията ще бъде санкционирана заради пробива. Глобата може да достигне до 20 000 лева. Подробностите сега ще разберем от Десислава Пейчева, която е на място. Добър ден! Здравейте от Националната агенция за приходите. Преди броени минути, малко преди 14 часа, тук влязоха представители на Комисията за защита на личните данни, шестима души, които започват спешната проверка на комисията, за да установят какви са щетите за гражданите след мащабната хакерска атака, която беше извършена тук миналата седмица. Освен на това, колко хора точно са засегнати, каква част от личните им данни са били изнесени. Комисията има за цел също така да представи мерки как гражданите могат да защитят информацията си към този момент и всъщност да предприемат някакви действия в тази посока. Проверката продължава до 16 август. Глоба със сигурност ще има, заяви преди броени минути тук пред медиите представител на комисията и заяви, че след като бъдат установени точните щети след поразяването на масивите на агенцията, ще се прецени точно какъв ще е размера на глобата. Но максималната такава може да бъде 20 милиона евро. Чуйте още. Проверката започва от днес, като изпълним формално акта на връчване. И с това проверката е започнала. Ще продължи до 16 август, при което трябва да приключим с констативен акт. Основната задача, която е да провериме, най-напред да локализираме и да разбереме обема на теча на информация, на пробива на системата, категорията физически лица, които са засегнати и разбира се какви мерки са взети непосредствено след констатиране на пробива и дългосрочни мерки, които да доведат до защита на изтеклите данни и защита на граждани. И така, комисията вече е в ход. До 16 август всъщност ще стане ясно каква част от българските граждани са засегнати след хакерската атака, каква част от личните им данни е поразена и изнесена. А всъщност се оказва, че освен много граждани, атаката е засегнала и много институции, държавни учреждения, така че наистина предстои с точните резултати да се запознаем в средата на следващия месец. Иначе от днес трябва да заработи приложението на НАП, от което ще можем да установим дали самите ние сме станали жертва на хакерската атака и каква част от нашите данни са видели бял свят, така да се каже. Продължаваме да следим темата. Подробно репортаж очаквайте в емисията ни в 18. Това е за сега. Деси Пейчева с информация за проверките в НАП. Благодарим ти. Втори опит за внасяне на номинации за нов главен прокурор. На предишното заседание във Висшия съдебен съвет от 18 юли кандидатури не бяха издигнати. Какво се случва на днешното заседание ще разберем от Кристиян Гаров. Крис, имаме ли вече номинации? Здравейте! Има новина. Има и първа кандидатура за поста нов главен прокурор на страната. Досегашният заместник главен прокурор Иван Гешев влиза в битката за поста. Предложението беше направено преди минути на започналото заседание на пленума на Висшия съдебен съвет. Зад кандидатурата на Гешев застава цялата прокурорска колегия. Така както това се случи и преди година през юли месец, когато отново прокурорската колегия предложи и назначи Иван Гешев за заместник на Сотир Цацаров. Тогава отново с пълно единодушие прокурорската колегия беше назначила на сегашния му пост Иван Гешев. Припомням, че до преди една седмица Иван Гешев отказваше да коментира дали въобще ще влиза в битката за обвинител, за бъдещия обвинител номер едно на страната. А иначе до 29 юли трябва да са ясни имената на всички кандидати за поста на новия главен прокурор. Предложения могат да се правят от най-малко трима членове на прокурорската колегия, а кандидатите пък трябва да представят своята концепция заедно с мотивите към нея в съвета до 12 август, след което през
октомври, на 9-ти, прокурорската колегия трябва да се произнесе за допустимостта им. Името на наследника на Сотир Цацаров пък трябва да стане ясно на 24 октомври. А ние оставаме тук, за да проследим края на заседанието на Висшия съдебен съвет днес, след което от кадровиците ще дадат и повече подробности за номинацията. Пак казвам, първа официална номинация за нов главен прокурор от страна на прокурорската колегия. Това е името на досегашния заместник главен прокурор Иван Гешев. А ние ще ви покажем наживо, веднага след като приключат кадровиците своето заседание и изказваните за мотивите им. Това е за сега, колеги. Кристиян Гаров с информацията от ВСС, с новината Иван Гешев е номинацията на прокурорската колегия за нов главен прокурор. И към останалите новини от деня, дете пострада леко при верижна катастрофа между 6 автомобила на автомагистрала Тракия. Инцидентът е станал на 159-я километър в посока Бургас в изпреварващата лента около 9 часа тази сутрин. В района се извършва ремонт и при рязко спиране от първата кола в нея са се ударили следващите. Вследствие на инцидент движението по магистралата в посока морето беше ограничено за няколко часа. Това доведе и до задръствания в района. Движението вече е възстановено. 22-годишна българска студентка от университета в Павия е била намерена обесена, съобщава местно издание. Момичето е изчезнало от общежитието си в университетския кампус в събота. В неделя местен земеделец я намерил съвсем случайно обесена на дърво. Полицията вече е започнала да разпитва познати на момичето, за да стигне до мотивите за самоубийството. Европейската комисия отговори на сигнала на Канал 3 за нападението над журналисти на медията ни по време на разследването във Видин. Оттам призоваха българските власти да се отнесат подобаващо към нападението на телевизионния екип. Към този момент обаче Еврокомисията няма правомощия да вземе страна. Хартата на основните права на Европейския съюз защитава свободата на медиите и плурализма. Обърна внимание в писмото си до Канал 3 Анна Херовт, началник на отдел аудиовизуална и медийна политика към Еврокомисията. Но тази харта се прилага в държавите членки само в случаите, когато се имплементира правото на Европейския съюз. Защитата на медийната свобода и плурализъм е задача на самите държави членки, когато става въпрос за казус, развиващ се на тяхна територия. От писмото ви разбирам, че сте подали жалба по въпроса и вярвам, че българските власти ще се отнесат към казуса по подобаващ начин. Канал 3 сезира всички компетентни органи, в това число и Европейската комисия, след като трима служители на медията бяха нападнати по време на изпълнение на своите служебни задължения. Екипът ни беше във Видин заради разследване, свързано с финансирането и целите на обявилото се за гражданско движение БОЕЦ. Смятаме, че обществото следва да знае отговорите на въпросите. Как с декларираните 447 лева сдружението успява да организира скъпоструващи събития? Предвид контактите на Георги Георгиев с някои кръгове, чии интереси всъщност защитава организацията? Защо приходите и разходите за последните години не са декларирани, както изисква законът? Изчакахме председателя на БОЕЦ на публично място, пред офиса му във Видин. Но вместо отговори, екипът ни получи единствено обиди и заплахи. Викайки полицията, господин Георгиев се опита да ограничи свободата на словото и да спре разследването на медията ни. А, ще ме говориш ли? Какво ми дава вашата агресия да предпазя себе си и съпругата си? Коя е вашата агресия? Ей, ти добре. Покут си долу, долу, долу. Ти добър не си, никой не е удръв жена ви. Наведох се си. Никой не е удръв жена, покут си. Защо си? В своя позиция Асоциацията на българските радио и телевизионни оператори, Съюзът на българските журналисти и Асоциацията на европейските журналисти осъдиха нападението над журналисти. Районната прокуратура във Видин повдигна обвинение за причиняване на леки телесни повреди и хулиганство срещу председателя на БОЕЦ Георги Георгиев за нападението му на журналистически екип на Канал 3, т.е. наложена мярка подписка. Изпълнителният директор на Мини Марица Исток Андон Андонов е новият председател на съвета на директорите на Български енергиен холдинг. Това съобщиха от най-голямото държавно въгледобивно дружество у нас. Министърът на енергетиката Теменушка Петкова извършила промяната в ръководството с протоколно решение, с което за членове на съвета на директорите са назначени Жаклен Коен, Живко Динчев, изпълнителен директор на ТЕЦ Марица Исток 2 и Андон Андонов за срок от 3 години. Решението ще влезе в сила след вписване в търговския регистър.
Гърция даде зелена светлина за газопреносна мрежа на интерконектора с България. С решение на гръцкия регулаторен орган за енергетика, дружеството ICGB получава лиценза за независим оператор на газопреносна мрежа. Лицензът е издаден на 27 юни, но е получен официално на 18 юли. Той е за срок от 50 години и дава право дружеството да започне изграждането на газопровода и спомагателните съоръжения на територията на Гърция. Това е последната стъпка към осигуряването на регулаторния режим на проекта и гарантирането на успешен старт на строителството на интерконектора. Проверките за разпространение на африканска чума по свинете в цялата страна продължават. Взимат се проби от животни в лични дворове и свинеферми. Проверките достигнаха и до пазари в София и областта, тъй като именно там може да се транспортира и продава заразено месо. Междувременно в русенското село Николово започна умъртвяване на прасетата от свинекомплекса, в който бе установено наличието на болестта. В него се отглеждат над 17 000 прасета. Свинекомплексът дава работа на около 70 човека, повечето от самото село. Зоната продължава да е под полицейски контрол. След получаването на заповедта са евтанизирани всички прасета, които се намерят в 3-километровата зона. Има 3 села, които попадат в нея, които са 8, с които искам да благодаря на граждани, че са изпълнили заповедта на областния управител да се изколят прасетата. За съжаление, положението в свинекомплекс е доста тежко. Значи, там бройката е доста голяма. Започна от вчера на части евтанизирането и загробването. Политическата криза в Хонг-Конг се разраства. Поне 45 души са ранени след поредна нощ на антиправителствени протести в неделя срещу понеделник. За първи път обаче с нощи беше отправена сериозна провокация спрямо продемократичното множество. Със сълзотворен газ и гумени куршуми полицията в бившата британска колония потуши поредната нощ на протести срещу спорния законопроект за екстрадицията. Преди да бъдат разпръснати, демонстрантите хвърляха яйца и драскаха с графити по фасадата на китайското представителство. Този път сериозна провокация беше отправена и от група хора, чието действия изумиха както местното население, така и властите в Пекин. Няколко десетки мъже, облечени в бели тениски, нападнаха антиправителствени демонстранти в местна гара. Те нахлули на спирка UN Long и спрътове започнали да налагат пътници, които се прибирали от демонстрациите в града. Хонконгската опозиция обвини полицията в ненавременна реакция, пристигайки твърде късно на мястото на сблъсъците. Няма и арестувани за проявената агресия. Както правителството в Пекин, така и местното ръководство в лицето на лидера Кари Лам остро осъдиха с нощните размирици. Граждани на континентален Китай пък са на мнение, че случващото се вече седмици в иначе спокойния и демократичен Хонг-Конг е недопустимо. В сравнение с вътрешността на страната, в Хонг-Конг има повече свобода на словото. Знаем го, защото сме били и там, и в Тайван. Но ако нападнеш правителствена сграда и започнеш да я рушиш, не бих отсъдила, че е грешно. Но вярвам, че това нанася обида на цялата държава. Като китайски гражданин смятам, че това е недопустимо. Мисля, че подобно поведение е нерационално. Да драскаш по национални символи е вандалски, дори е криминален акт. Протестите, често съпроводени с сериозни сблъсъци, продължават вече 7 седмици, въпреки че лидерът на хонконгското правителство Кари Лам обяви, че оттегля законопроекта за екстрадицията. Местните жители обаче са недоволни, че въпросното оттегляне е само за неопределено време, тъй като Лам не заявява категорично, че законопроектът повече няма да бъде внасян за гласуване. Хората продължават да настояват и за нейната оставка, смятайки политиката и за твърде приятелска спрямо управлението в Пекин. Това беше по-важното до този час. Новините в развитие четете и на сайта ни канал3.bg. Хубав ден!